И така, кой може да спаси Левски или кой може да му попречи да излезе от кризата? Игрова, морална, финансова и всякаква, която може тези, които обичат синия куп, да усетят, че се случва на Герена. В студиото ще си говорим на малки имена. Първо, защото единия Степан Стяпата ми е колега тук в BTV. Здравей, добре дошъл. Здравейте. На теб и на Антони. Така. Второ, те... нали? Правилно така. Второ, покрай онова знаменателно за синята общност събитие, 100 годишни юбилей, често влизахме особено с Степан в комуникации, защото нещата около организацията бяха любопитни и интересни. Трето, защото разговорът преди малко с Васил Колев на Търсиния България ги ангажира пряко, защото освен членове на национален фен клуб, те са и част от учредителите на този тръст. И обобщавам въпроса. Вие, феновете, искате да изземете клуба от Батков, да го спасявате от неговото ръководство, финансиране и бъдеще, или искате да работите с него заедно? Ние, феновете, смятаме, че управлението на Левски в момента е неадекватно, недълновидно, напълно погрешно. Смятаме, че модела, по който се работи по принцип в България, не е добър. Имам предвид следното. Отборите да имат един благодетел, който да налива пари от собствения си джоб, от фирми, да пише задължения към собствените си фирми за парите, които дава. Това е модел, който не работи, защото в един момент той бива прекъснат по един или по друг начин. Титан са добър пример. Титан са добър пример. Ботев Пловдив са добър пример. И тук някакви подобни суми. Така, и за това смятаме, че Обединената левскарска общност може да направи така, че отбора да върви, да се менажира както трябва. Нямаме предвид това, че аз и Тони от утре ще започнем да управляваме отбора или Васко Колев ще започне да управлява отбора. Имаме предвид това, че ние можем да направим така, че отбора да бъде управляван от мениджъри, а ние да търсим пари. Как ще стане това? Как обикновения Запалянко? Ето давам един пример. Дори чрез най-простата схема с акция, имитирани от ССК, не успя да помогне на клуба си, както в случая червените. Вие под каква финансова, търговска форма ще го направите? Значи нашето мнение като цяло е, че тази схема с акциите, така или иначе на господин Томов, тя си беше схема. И ние въобще не смятаме да тръгваме по този път, защото не е правилен. Ние смятаме, че Левски, първо, това има едно огромно богатство, тази марка. Тя сама по себе си е един огромен приход, който просто трябва да бъде реализиран. Елементарно е клуб от калибъра на Левски да може да се издържа сам, от собствени приходи. Имам предвид да не разчитаме феновете да издържат отбора, когато придобият някакви акции в него, както е в момента ситуацията с господин Батков, който е бащицата, който дава парите. Ние искаме да избегнем този вариант, искаме да направим така, че клуба да се издържа сам. Тържеството на 23 май ли ви даде тази увереност и тази нагласа и успеха на събитието или предварително? Тържеството показа, че ние имаме сили да направим някаква организация, която наистина се получи. Може би не беше перфектно, но беше близко до това, което очаквахме всичките да стане. Иначе идеята, извинявай, че те прекъсвам, иначе идеята за тръста беше зародена преди ние реално да имаме представа, че огромната част от организацията на юбилея ще падне върху нашите плещи. Но пък това, което виждаме в момента, ни дава сили и увереност да вярваме, че ще успеем. Само да вметна една провокация, че знам, че носите на закачки. А не ви ли беше дискомфортно отявлен в миналото си на Запалянко ЦСКА, като Тити Папазов, да е знамето на синята идея за 100 годишния юбилей и за мача с Лацио? Дискомфортно не ни е било, защото всеки, който е помогнал по някакъв начин за реализирането на юбилея, беше прият добре от нас, тъй като имахме нужда от всяка една ръка. Между другото, в Клуб 100 имаше дарител, който е не само отявлен фен на ЦСКА, ами известен такъв, който даде 1000 лева за нашия юбилей. И ние мисля, че го споменахме преди юбилея. Така че това беше добре дошло за нас при всички положения. Имаше идея да бъде поканен Димитър Якимов на юбилея. Да, той беше поканен. Не само имаше идея, той беше поканен. Честно казано, не си спомням дали присъстваше, но наистина той беше поканен, защото
Левски, хората в този клуб, ние сме широко скорени, ние уважаваме легендите на други отбори. Ние не пееме, че те са трупове или нещо подобно, както правят нашите другари от другия стадион. Само да вметна, да не си забравя мисълта, че следващата седмица ще пусна втората част от интервюто с сина на Гунди, Андреас Парухов. Много любопитно. Супер. Включително говори и по тази тема, но така за зрителите анонсирам да не забравим. Да, аз искам да се върна на идеята на тръста и въобще на това придобиване на някакви акции, което предстои да се разбере дали ще се случи на общото събрание, защото то трябва да реши дали да се съгласиме на това нещо. Идеята е отбора да се самоиздържа чрез осигуряването на спонсори, чрез осигуряването на добър мениджърски екип, който да може да изработва стратегия за тази издръжка. Естествено, детско-юношеската школа е огромна част от това нещо, защото ние първо може оттам да реализираме собствени кадри, които да играят в мъжкия отбор, но и да продаваме такива кадри, защото ти сам виждаш, че няма отбор в България, в който да не играят юноши на Левски. Навсякъде има такива. И си ги изпускате и заминават за Ами чужбина. да, изпускаме ги заради лошата политика или заради това, че... на това, с което започнахме разговор. Това не е вина на Батков, според мен. Значи, ние не обвиняваме Батков за това, че за конкретни действия. Батков, неговата вина е това, че е позволил клуба да се управлява лошо. Само да питам, някакви стряскащи цифри от този одит, за който говориш и Васко Колев, има ли? Аз лично не съм виждал цифрите, но Васко ми е казал в личен разговор, че наистина нещата не са хичо розови и те ще бъдат обявени на общото събрание, защото не може да продължава да има тайни в това отношение, за да не стигаме като в ЦСК. Ние искаме нещата да се изчистят на по-ранен етап и за да може да се вземат мерки и да се рестартира системата. Целта е тръста да вкара негови представители в управителния съвет на клуба. Клуба да има истински работещ управителен съвет, който по някакъв начин да предпазва Батков от взимането на погрешни решения, които той прави доста често, под на емоции или нещо друго, или външни давления, защото в клуба в момента има много фракции, които всяка работи сама за себе си и нито една не работи за Левски, така както го правят феновете, както го правим на стадионите. Момент, сега обаче тук ще контрирам. С какво помагате на Левски, след като хвърляте бомбички по оператори на матча с Берое, наказват отбора, един мач лишаване от домакинство, празни трибуни, щяхте изпуснете победата срещу Бота за една бройка, последната секунда там се случиха нещата. И ето, вече вчера, последващите погроми, за мен необясними, при вече категорична загуба, ясен крайен резултат на матча в Ловеч, 3-0 и си намерихте повод да се сбиете с местната полиция. Обобщавам вие, нали? Най-напред, да. Нека да не обобщаваме вие. Левски отбора на народа и на стадиона и на мачовете на Левски ходят всякакви хора. Има професори, има научни работници, има журналисти, има IT специалисти, има шофьори, има арестанти, има престъпници, има всякакви. Ние не сме публиката на Лудогорец, нито сме публиката на Литекс, ние не сме ведомствена публика. Националният клуб на привържениците в продължение на години провеждаше и продължава да провежда една политика, която е насочена към превенция на футболното хулиганство. Какво имам предвид? Имам предвид следното нещо. Благодарение на нашите усилия, преди 5, 6, 7 години започна по българските стадиони, се появи явлението стюарди. Известно явление по всички европейски стадиони. Навсякъде в Европа полицията е вън от стадионите и феновете се самоохраняват. Ние, левскарите, бяхме първите хора, които го въведохме това нещо по българските стадиони. Влезнахме в контакт с МВР, с СДВР, дори имаше правителство, няма да го казвам кое, за да не бъда обвинен в някакви симпатии, което съдейства тази дейност да стане регламентирана и да започне да се работи по този модел и полицията да бъде изведена от стадиона. Иска да кажа, че това е причината вчера да изкочите на полицията? Вчера нямаше стюарди на стадиона в Ловеч. Стюардите не си получават парите от клуба. За какво става въпрос? Клуба е длъжен да плаща за охрана. Той има избор дали да плаща на МВР и на полицията или на стюардите. Плащайки на стюардите, клуба
спестява огромни разходи, защото охраната от стюардите е огромна. Аз не знам, ако няма стюарди от другия матч, Батков дали ще плаща на полицията. Ма тук е това задължение на домакините. Те се преценили, че ще доверят на полицията. Какво ви пречи на вас? Всъщност, каква е причината? Знаеш ли? Аз мога да кажа, причината е изключително проста. Причината е провокация на полицията. С какво? Те влязаха в сектора абсолютно без никакъв повод. Влязаха в сектора и се държаха отвратително с хората. Те биха жени и деца, буквално. Значи аз лично съм свидетел, защото последен излезах от стадиона. Докато се качвам в колата, те се групираха отвънка. Събраха се една огромна тълпа от еничарски корпус, буквално, с маски на лицата, с махнати обозначителни знаци, точно както една престъпна групировка би постъпила, когато обира банка, да речеме, и започнаха да разрушават имущество на хората. Имам предвид коли, автобуси. Аз нося снимки, които мога да ти покажа, да видиш за какво става въпрос. Беше нещо страшно. Изчакаха да се качат по-крайните привърженици по автобусите, защото те може да окажат някаква съпротива. Имаш и в теб, ако искаш. Докато и започнаха да бият, ще ти ги покажа, ако искаш след това, че са номерова в телефона. Да. Добре. Ама ние на зрителите да ги покажем. Започнаха да бият буквално абсолютно беззащитни хора. Схемата е ясна. Тя е като миналата година на протестите, нощта на бели автобуси. Абсолютно по същата схема се случи. Полицаи с маски, с каски, без обозначителни знаци, бият наред. Добре, за първ път в живота си аз видях полиция в България, или по-скоро жандармерия, защото това са нашите правоохранителни органи, които са сложени там и ние плащаме милиарди данъци, за да може те да получават бюджет, за да пазят имуществото и здравето на гражданите. Вчера аз видях те да разрушават имущество на гражданите, да трошат коли, автобуси, Антони, стъкла. Видях нещата за първ път в живота си, това искам да го кажа, защото е важно. За първ път в живота си видях полицаи, български полицаи да хвърлят камъни и плочки по хора. Камъни и плочки. Ама ти го изкарваш, че вие сте ангелчета. Чакай сега, нещата никога не сте агресивни, никога не го изкарвам ангел. Обаче има още от римското право, извиняй само Стьопа да довърша, още от римското право вината е винаги индивидуална, тя не е колективна. Извиняй, Крумено, ако твоя съсед в блока ти продава наркотици, не може да дойде полицията и да те пребият тебе и семейството ти заради това. Крайните утра си обичате да се обединявате и като тълпа да атакувате или да провокирате. Нямаше такова момент. Атаки от нас е нямало. Нека да се опитам да обясна. Матча с Литекс е едно от големите, Левски Литекс е едно от големите дербита на българския футбол. Огромна част запалянковци на Левски посещават Ловеч всеки път, когато се играе този матч. В продължение на години, аз хода на матчове повече от 20 години, в продължение на години в Ловеч винаги има напрежение. Дали е създавано от феновете, дали е създавано от полицията, няма значение. Феновете твърдят, че са невинни, полицаите ще кажат, те са агресивни и полицаите ще кажат, че са невинни. Нещата вчера как стояха? Феновете на Левски създадоха уникална атмосфера. Отбора губеше 3-0. Имаше 2000 човека, които създадоха уникална атмосфера. И това няма да бъде видяно на нито един друг български стадион. Тук никой не го и други ден, ако Лудогорец губи от Стяла, в 45-та минута хората си тръгнат от Васил Левски. Имаше атмосфера, имаше факли, имаше димки, имаше пиратки, не бомби, а пиратки, които се продават легално в магазини, свободен достъп. Свърши матча, полицията тръгна да влиза през централния вход на трибуната за гости. Това, разбира се, при 2000 човека ще провокира 50, които ще им отвърнат, след което ще се създадат нужните предпоставки да се стигне до въпросните ексцесии. Тук идва въпроса. Кой им дава команда на тези хора? Знаеш ли защо? Защото те след като прибиха народа на паркинга зад стадиона, те го биха и по магистралата. И има щупен бус софийски, има щупен бус от Сливен, има щупен бус от Велико Търново, има щупен бус от Сандански, има щупен бус от Плевен, от Пловдив, извинявай. Има щупени глави, има щупени ръце. И нито един арестуван, забележи. Има изпочупени лични автомобили и няма нито един арестуван. Каква е била целта?
Значи полицията е издала присъди и ги е изпълнила върху хората. Добре, тук каза се подлежи, трябва да чуем и другата страна. Разбира се. Ще търсим сега за новините, късните полицията. Разбира се, нещата знаеш как ще стане. Защо няма арестувани? Това ми е интересно. Добре, има въпросите, които вие има хора в болница, ще покажем снимки на счупени глави. Да, наистина имам брутални кадри. Добре, 14 души ранени. Сега не можеш ли на камерата да ги извадиш? Нали, ти имаш и при тебе. Добре, за емисията в 12 без 10 ще ги пуснем. Ще ги покажем и няма арестувани. Това означава, че полицията е издала присъди, което е неправомерно. Полицията няма никакви права да издава присъди. Това може да прави само съда. Полицията може да установи нарушителите на някакво деяние, да ги задържи и да ги предостави на съответните органи, които да ги накажат. Полицията няма права да наказва и да издава присъди. Никакви такива права няма. Разбрах аз, доколкото знам по Конституцията на нашата държава. Да, но не е указа за борба с хулиганството, защото не сте подготвени и нали, смисъл си знаете права и така и когато закони. Някой е сгрешил, ние нямаме нищо напротив. Нека да бъде задържан, да му се предявят обвинения, ако те се докажат да бъде осъден. Искам да се върна към темата с стюардите. Когато има стюарди на стадиона, това нещо не се случва. Тези случаи са единични. И аз пак ще кажа, има един министър, имаше един вътрешен министър, когато аз като журналист, който се занимава с МВР, съм критикувал адски много, обаче този министър въпросния... Не, няма да му го кажа. Въпросният министър, той направи всичко възможно полицията да излезе от стадиона. И той беше първия, който призна публично, първия човек, който има власт в тая държава и който не сочи хората, които ходят на стадиона задължително като лумпени, наркомани, престъпници и така нататък. Той призна за пръв път този човек, че тази стюардска организация извършва реална дейност. И той каза, откакто работят тия момчета, проблемите с агитката на Левски са най-малки. Каза го след като целият сектор на ЦСКА беше изведен от ГРН. Последни два въпроса. Наско Сираков в Велико Търново при представянето на книгата си обвини директно присъстващите там представители на фен-клуба на Сините, че тези, които се влякоха Ивайло Петев, са взели 30 000 лева от някой, той не пожела да каже от кой, за да направят тази провокация. Наско Сираков, моето уважение към Наско Сираков, аз съм го гледал като дете. Наско Сираков е легенда на Левски. Наско Сираков имаше всички шансове да бъде коронован за цар, крал, император с огромна подкрепа от огромна маса от хора, която няма нито една политическа партия в България. Той си изигра картите по грешен начин. Наско Сираков преди 3 месеца каза в твоето студио, че ще хвърли бомба за Левски и не го направи. Оня ден каза, че някой взел 30 000 лева и не каза нито кой е взел 30 000 лева, нито къде ги е взел, нито кой му ги е дал, нито нищо. Най-малко, ако можеш да ни кажеш логиката на това някой да даде 30 000 лева на някой, за да съблича Петев, каква е? Аз лично не мога да се обясня. По темата с събличането искам да кажа само една дума. Позволи ми, моля. Добре, аз ще му познавам всеки един от тези хора, които събличат Петев. Лично. Хода с тия момчета на стадионите от 20 години. Що с качулки? Никой от тях, това, що с качулки е въпрос към тях. Аз не мога да отговарям за това, що те са с качулки. Мога да кажа следното. Нито един от тези хора не ходи на стадиона, защото е финансово стимулиран. Нито един от тях не е платен за палянко и всички те обичат Левски и ги боли за този отбор. И те си дават парите и пътуват всяка седмица с отбора и те са хората, които създават голяма част от атмосферата на стадиона. Добре, аз ще отговоря на въпроса на Антони. Една от хипотезите, теориите или версиите за това, което се случва в Левски, слабите резултати, лошите финанси, скандалите с Петев и да не изброявам всичко, дори провокациите на публика, за да бъде наказан Левски за 4-6 мача, са за да бъде притиснат до стената Батков, по-лесно да си отстъпи пари, акции, собственост, да дойде спасител на бял кон, било то ти, вие или, нали, вие разбирам, тръст, фенове, публика, или някой с много пари, слава и власт и да по-лесно да пребори Батков. Това е така. Не звучи сериозно и методите специално никога не би трябвало да са такива. Ако ние наистина като фенове държиме да влеземе сериозно в клуба и да зависи от нас управлението, не бихме си позволили по никакъв начин да постъпваме с подобни методи. Както виждаш, ние го направихме съвсем прозрачно и легално, създадахме тръст на привържениците, където всеки един човек има право само на един единствен глас, независимо с какви пари участва. Точно за да няма това разделяне на богати и бедни, защото ти ако дойдеш и участваш с 1 милион в тръста, пак ще имаш същото право като човека с 20 лева. Тъй, че
право на глас имам предвид и на решение на Общото събрание. Тъй, че ние никога не бихме си позволили по подобен начин да притискаме Батков и да го караме да предприема някакви решения. Той е така или иначе е притиснат от липсата на средства и най-вече от погрешните управленски решения, които взима непрекъснато и които са довели Левски до този хал. Ние искаме да промениме това и искаме в крайна сметка този отбор да се управлява разумно и правилно, дори да няма големи успехи. Знаеш, че привържениците на Левски не робот на тенекиите, на купите и на титлите. Ние искаме да виждаме желания в играчите, да виждаме добра игра и да виждаме някакво развитие. А успехите ще дойдат, защото ние сме Левски. Това е ясно. Рано или късно всички, които сега ни плюят, ще цъкат с езика, защото пак ще играем в Шампионска лига и ще играем там, където ни е мястото. Ние не бързаме, когато се случи. Ако трябваше да започнем от начало, от окръжните групи, нас не ни притеснява. Окей, ако този отбор не може да бъде спасен в това състояние, добре, след като хората са решили така и след като няма кой да помогне, ние не искаме повече бащици. Не искаме да идват Цветан Василевци, Делян Пеевски и всякакви такива хора, които утре ще се случи нещо с тях или просто ще загубят интерес към отбора и оттам насетне отбора пак ще се върне в същото положение, което се намира в момента.